Защото ние се заблуждаваме. Отиваме наляво, надясно. Тогава Бог изпраща изпитание и казва: о, защо това ме боли, защо това? Защото ти ходиш в кривия път. Исус каза: аз съм пътят, истината и животът. Няма друго име дадено, освен името Исус Христос. Според Евреите, 11 глава, вярата е давана какво? Какво? Нека да отворим 11 глава Евреите и някой да прочете. Евреи 11 глава, първи стих. Какво казва? За какво ти е дадена тази вяра? Някой да прочете. Един желаещ ще получи една молитва. Алелуя! От Господа. 11 глава на Евреите, първи стих. Тази вечер сме дообщени. Аз бих желал да дам така повече право с... Да. А вярата е даване на твърда и увереност в нещата, за което се надяваме, убеденост в нещата, което не се вижда, защото поради нея старовремето добре е свидетелстваше. Амин. Само първи стих. Вярата е давана за твърда увереност в неща, за които се надяваме. Убеденост в неща, които не се виждат. Какво не виждаме сега? Исус казва: където са двама и трима, и аз съм там. Исус е тук, нали? Вярвате ли го това нещо? Този дом е Божий дом. Вярно ли? Значи, където са двама и трима, и Господ казва: там съм и аз. И аз. Какво имаме тук помежду нас? Господ Исус Христос. Значи, вярата е даване на твърда увереност в неща, за които се надяваме. Убеденост за неща, които не се виждат. Виждаме ли Исус? А къде е Той? Той е тук. Където са двама и трима, Той казва: и аз съм там. За какво ни е дадена тази вяра? Да вярваме, че когато идваме тук на църквата, Бог ни говори от този амвон, Бог употребява брата и Той изпраща Слово върху нас и какво трябва да приемем. Божието Слово ни казва в Яков 1 глава 21 стих, не само какво? Не само слушатели, но и изпълнители. Какво идваме тук да слушаме? Какво? Божието Слово. И какво трябва да направим? Да сме изпълнители. В какво да бъдем изпълнители? В Словото на Господа. Защо трябва да бъдем изпълнители на Словото на Господа? Да казваме, че има Господ, да сме пример на този свят. Амин. А правим ли? Него ги правим. Правим ли? Да бъде слава на Господа. Алелуя. Така, не всички, казвам ли? Какво прочетох от тебе? Точно тази тема исках да ви докарам. Какво прочетох от тебе в Римляни 2 глава? И тъй, не извиняем си, о човече, какъвто и да си ти, който съдиш, защото с каквото съдиш други, с него се осъждаш. Понеже ти, който съдиш, вършиш същото. Ето за какво става въпрос. Когато видиш брат ти, че е слаб, паднал от вярата, какво правим? Отиваш при пастора и му казваш: брат, ти видя ли онзи? Абе, той вчера се напи. Започна да върши много неща. Бог ти отваря очите, за да видиш нещо в брат си, за да може да се застанеш пред Господа и да кажеш: Господи, моят брат е отпаднал, той върши грехове. Аз искам да го избавиш и да го спасиш. Отиди, попитай го: брат, от какво имаш нужда? Или той може би ще седне и ще говори с тебе. И заедно ще се молите. И какво ще стане с нас? Ще имаме общение с Бога. Амин. Там, където са двама и трима, Бог каза: и аз съм там. Да бъде слава на Господа. Ще пеем. Ще продължим изслужението и утре ще бъдем в Елхидо. Да бъде слава на Господа. Имате ли сънища?
Да бъде слава на Господа. Бог ще ни благославя. Знаем, че всичко това, което вършим го за Неговата слава. Халелуя, да бъде слава на Бога. Нека да пеем, братя. Алелуя.